Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще започнем с едно нещо, което не сме правили наистина от доста дълго време, а именно класическо състезание. След което ще играем Hooper, което е мод, където една линия преминава от край до край на една арена и ни изстрелва догоре, като трябва да се борим да оцелем. И последният мод, който ще играем е Fallout. Там пък платформите върху които стоим падат и последният оцелял печели. За моя късмет аз обаче се паднах Juggernaut и стана нещо наистина интересно. А ако искате още такива епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес в 16.00 започваме лайв във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Също така, утре ви очаква един наистина интересен влог, така че може да го очаквате с нетърпение. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, успех, тук трябва да ви бия. Ако не е много гадна картата. 8 км. Ахе! Брат, да бях взел колата, която исках да взема. Ама аз мислих, че ще бъде... Помислих, че ще бъде с много завой, тъй като беше... Кръг! Нищо, и тая моята не е зле. Айде да ги видим са хората. Сега убие се на следто ниво на кола. Благодаря ти за 15-те звездички, добре дошла на стрима. Айде! Успех! Брат, тия с... дето си спукаха гумите, ме разсеяха и шах да си изпусна бърнаута. Съм на перфект. Аз съм трети ред. А, той е предпоследния. Няма що. Има само двама зад мен. Да, леле, дано няма нитрота. Дано няма нитрота. Няма. Е, чакай за сега. Не бе, толкова точно го ще, че го изпиши отгоре, ако има нитро. Пак има малко дилей с чекпоинтите. Да, между другото. Чак се стреснах, че не съм взел. Така, ехе! Ехе! Аз тук малко ги оставих в историята останалите. Але, офроуд ли е, бе, човек? Абе, брат, аз мислих, че е по магистралата, бе! Не! Прецаках се. И аз се прецаках. Спокойно. Добре. Втори съм. Би трябвало да го изпреваря. Добре, изпреварих го. Ох, мале, много е трудно за удържане по офроуд с такава кола. Там му се не види. Изобщо не загледах. Щях да имам такава предина сега. Ау. Е, колата ми се завъртя. Тъмо се не види. Много се хлъзга. Той не знам какво, обаче неговото е по-добро за офроуд, като гледам. Парагон ли е? Не знам какво е. Моето направо е като люлка, човек. С едно мъсъл кар. Погледни, бе! Искам път! Добре, завъртя се. Супер, настигнах го малко. Искам на пътя. Айде, излизаме на пътя и сега те изядох. Бах ти гадните чекпоинти. Беше сложил от тука човек. Гледай го, бе! Той ги взе, защото се удари. Бах ти късметлията. Ай, тука изтърва чекпоинтите, защото не гледа мапа. Така. Пак ли офроуд, бе?
Тука нямам топ спид. Чакай тия да не ги ударим двамата. Оп, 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 държим. Добре, вече имам преднина отново. Така. А, то това с... Чакай, защо някой гърмят? Не мога да разбера. Не знам. Както и да е. Абе имам предина друг път. Тука са си. Чай, не ми казва, че това е на обиколки. Не! Абе, брат! Бях четвърти. А сега кой си? Айде, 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 айде! Моля ти се да не си на обиколки. Не на обиколки. Супер, финиш трябва да е някъде тука, значи. Дай ми по-бързо чекпоинтите, бе! Трябва да ти стигна! Ето го! Ето го! Айде! Мачкай! Първи. 5 минути точно, супер! А така, давайте, умирайте, червените, умирайте, въпреки че ми е любимият цвят. О, рампичка! Лошо! Имаше коли, които са по-големи рампи от Центорното. Ай, как ме бичат! Ай, тука сам наистина ще бъде тежък бой. Тука ще бъде тежък бой! Някой бърза да скача. Добре, натам сме. Боц! Е, не успях. Нерото е супер рампа. Изобщо не погледнах за него. Леле, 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 наш, оцелей! Браво! Връща се, браво, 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 прецакаха се! Няколко червени се прецакаха. Много бързат. Опа! Е, той дори не скочи. Той скочи обаче доста. Умри! Умря! Браво! Разбрахме, че има турнир! Не ни интересува. Пак се връщам. Добре, бой тогава. Бой! Ей, не го оцелих. Можех да взема и някаква електричка или циклон. О, не, сега ще дойна тука. А, пак се връщам. Ето нашия, що бърза, бе. Жив да си я така. Браво, Спарта, браво. Поне извади късмет. Абе, това! Три пъти подред. Лети, лети! Ей, ние сме по-малко хора ли, бе? Пак се връща! Добре. Дано сега късмете на наша страна, не знам. Добре, колата ми е в добро състояние. Още веднъж! Абе, това! Ще реши ли да дойде веднъж насам? А, ето го, бе. То се засили супер много вече. Майко мила, тоя къде изхвърча. И сега ще почне рязко дидва, нали? Дам. Назад, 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 назад! Майко! Едвам скочих. Двама червени. Нашето е рунд. Добре, хубаво скочих. Опа! Само сикър денката остана. Обаче денка, съжалявам, ама... Трябва да те убиеме. Опа! Не! Падай! Не върху него! О! О! Какъв сейв само! Паднах си буквално на ръбчето на колата! Йес! Айде! Добре. Сега ще ви размажа. Или? Боц един. Боц втори. Ей, пропуснах. Така. Това го печеля, само гледай. О, аз почти умрях. Монстъра, разкарай се, защото не искам да те убивам толкова рано. Ще те запазя за накрая. Ела тука, приятел. Ела. Идвам. Не, ти бе. Идвам. Абе, разкарай ми се. Помощ, разкарайте го това създание от тука.
Мак! Паско! Боц! Боц! Айде, то умря! Монстър, ще умреш! Оле, не обърнаха ме! Ай, вие не сте реални! Крис, умираш! Все някой ден ще те издебна и ще умреш. Монстър, ти умираш. Че как така? Така. Аз как може да го вземеш, това е големото место по вас. Абе, то не ми го дава. Смисъл, то ми го дава, само не го избирам. Ай, само на тебе си дава. Ай, монстър, до тука беше. Хвасе, хвасе, седи, седи, мок! Ядоса ли се? Не мога да се мръдна с този тюфлекс капан. Да, нали? Погледни му какъв е. Май как ще загубиш? Просто го виждам. Е, не, че е суса, то си тъв, някакъв суса някаква. Айде! Мачкай! Изи! И така, хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.